Здравейте, аз съм Пролив БГ и днес ще ви покажем как да си направите балонен Фреди. Ето така изглежда той. И сега ще ви покажа какви материали ще трябва да използваме. Ще ни трябват балони, каквито цветове искате, и маркер. Според мен е най-добре да използвате черен. Да започваме. Първо рисувате очите, които изглеждат ето така, след едно почвате да рисувате очила и от другата страна по същия начин. Правите муцуната, носа, чертата, която я разделя и тези точки. Правите шапчицата. Малко криво се получи, но вие ще се направите обикновено. Ушите, които са някакви ето такива. Другото ухо. И сте готови с първото лице. Ако искате, рисувате от другата страна по същия начин, само че с променени очи. Променените очи са тъмни, не трябва да остава бяло, съжалявам, не трябва да остава празно и чертаете, рисувате и накрая оставате една точка в центъра на окото. И сега от другата страна по същия начин. Другото око ми се получи малко по-голямо, но нищо. Сега рисувате муцуната. Винаги от другия път ми се получават по-малки. Шапката. Ушите. Ето така се прави балонен Фреди. Както от тази страна. Вижте, едни и същи са. Благодаря, че бяхте с мен. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се, напишете коментари за предизвикателство или какво да снимам и чао!